Дами и господа, този поздрав е специално направен от Гюлджан и нейното семейство за Тейсун и също така за неговия брат Юджел, за най-добрите от Силистра, за патрона оригинал Top Moist Production. Гюлджан касиерка Тайтар, лако семейство от Брюксел, поздрав керава Меромеске, от Тейсун, от шампиони Кайси Лески, бари фирма Ромален ми фамилия, мастаренту маре мосте и Симан буд бари фамилия Капабарафтумен вали гърми на Тейсун, пак му върви, ефтино купува, ефтино продава, бикнела Брюксел и цяла Белгия. Лескуалав си баро от Тейсун, онай баро Анди Белгия, ефтино лео, ефтино бикнел, всичко сам постигнал, сам се издигна. Има жена къща палат и най-красивите дет вали гърми на Юджел патрона, се му върви, ефтино купува, скъпо продава, бикнел от Брюксел и Южна България. Слушайте Гюлджан какво казва: не можете да съборите двамата братя, те са рамо до рамо винаги, те са легендите от голямата Белгия в Брюксел. Двамата братя с големите ръце и с големите сърца вали гърми на двамата братя, много им върви, те работят и никога не се спират в Белгия и цяла България. Тешунен от Тейсун, Биг Босал, патрони от Арикати, Узорало, Барвало, Леле, Обаро, Акалео, Саврете, Джамен ме фамилия, наши пераве на мен.